Когато дойде трагедия в живота ни, ние често питаме: Боже, къде си? До каква степен можем да разчитаме на Бог да ни помогне? Той наистина ли е някой, към когото можем да се обърнем във всяка ситуация? В моменти на криза и спокойствие, да, Бог си остава творецът на цялата Вселена, който копнее да го познаваме, и затова ние всички сме тук. Неговото желание да уповаваме на Него и да преживяваме Неговата сила, любов, справедливост, цялостност и състрадание. И така, Той казва на всички: ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие. За разлика от нас, Бог знае какво ще се случи утре, тази седмица, следващата година и през следващите 10 години. Той казва: аз съм Бог и няма подобен на мене, който от началото изявявам края. Той знае какво се случва в света, но по-важно, Той знае какво ще се случи в твоя живот и е готов да бъде тук, за теб. Ако сте избрали да го приемете в живота си, Той ни казва, че Бог е прибежище за нас, винаги изпитана помощ в напасти. Това обаче не означава, че онези, които вярват в Него, ще избегнат трудности и проблеми, когато войни и болести причиняват масова смърт. Онези, които вярват в Бог, също ще бъдат въвлечени в тези трудни времена. Само че ако преминаваме през тези моменти, познавайки Бог, ние можем да реагираме на тях по различен начин, със сила, която не идва от нас самите. Никой проблем не е твърде труден за Бог да се справи с него. Той е по-голям от всички наши проблеми и ние не сме оставени сами да ги решаваме. Божието Слово ни казва: Господ е благ, крепост е в ден на бедствие и познава уповаващите на Него. И също така твърди: Господ е близо до всички, които го призовават, при всички, които с истина го призовават. Ако ти истински се обърнеш към Бог, Той ще се грижи за теб, така както никой друг. Въпреки че проблемът изглежда непреодолим за нас, ние имаме на разположение един невероятно способен Бог, който ни напомня: ето, аз съм Господ, Бог на всяка плът. Има ли нещо невъзможно за мен? Той ни кани: дойдете при мене, всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Научете се от мене, защото съм кротък и смирен на сърце, и ще намерите покой на душите си. Ето сега един важен въпрос пред вас. Колко добре мислите, че трябва да сме, за да бъдем приети от Бог? Много често ние се отдаваме на неща, които знаем, че са грешни, независимо от влиянието, което те имат върху други или върху нас самите. И колко пъти се закоравяваме срещу Бог и си мислим, че можем да управляваме собствения си живот без Него. В Библията се казва: ние всички се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път. Грехът ни е отдалечил от Бог и по този начин ние заслужаваме съд и осъждение. Само че поради Неговата любов към нас, Бог ни е предоставил път да бъдем опростени и с възстановени отношения с Него. Личната ни връзка с Бог може да бъде напълно възстановена заради това, което Той е направил за нас. Библията казва: заплатата за греха е смърт. За да не сме осъдени и да не умрем вечно отделени от Него, Исус умря за нас и вместо нас. Това е все едно баща да поеме заболяването рак на сина си върху себе си. Исус пое всички наши грехове върху себе си. Беше разпънат на кръст за нас. Той плати тази заплата за греха ни, за да можем ние да бъдем напълно опростени. Поставиха тялото му в гробница с войници, пазещи на входа. Защо беше толкова важно да има войници пред гробницата му? Защото всички бяха чули Исус да казва, че на третия ден Той ще възкръсне от мъртвите и физически ще оживее, доказвайки, че е Божият син, както винаги е твърдял. 3 дни по-късно гробницата беше намерена празна и много хора го видяха отново жив в неговото си тяло и дори разговаряха с него и се храниха с него. Йоан, един от Исусовите последователи, пише: Бог ни е дал вечен живот и този живот е в Неговия син. Който има сина, има този живот. Който няма Божия син, няма този живот. Изборът е твой. Той иска ти да преминеш през този живот, познавайки го, като бъдеш ръководен от Него, като бъдеш приятел с Него и накрая като си с Него завинаги във вечността. Ние знаем, че този свят не е такъв, какъвто Бог го е предназначил да бъде. Ние инстинктивно усещаме, че би следвало да има по-добро място за живеене, далеч от болка и страдание. И Бог ни казва: Той ще обърше всяка сълза от очите им и смърт не ще има вече. Нито ще има вече жалеене, ни плач, ни болка, първото премина.
Отново, изборът е твой. Трудните неща, които преживяваме в този живот, са достатъчно ужасяващи и объркващи. Ако отхвърлиш връзката с Бог, която Исус ти предлага, последствията могат да бъдат дори още по-лоши. Исус ни е обещал лични взаимоотношения с Него, ако просто го помолим. Той е казал: ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Ти можеш да започнеш лична връзка с Бог дори сега, веднага, като го помолиш да влезе в живота ти. Ето една молитва, която можеш да му кажеш: Боже, аз се отклоних от Теб и живях по своите собствени пътища, но аз искам да променя това. Искам да Те познавам. Исусе, благодаря Ти, че умря за мен. Моля Те да влезеш в живота ми сега. Благодаря Ти за Твоята прошка и за това, че ми даваш връзка с Теб. Амин. Ако искрено помолите Исус да стане част от живота ви сега, ще започнете лични взаимоотношения с Бог. Ако е така, моля ви да посетите сайт, който ще ви помогне да израснете във връзката си с Бог. Линкът е под видеото. Също така можете да зададете въпрос, като отидете на специалния бутон за въпроси и някой ще ви отговори лично.